Какво ще правим днес? Днес ще е малко по-различно, ако трябва да сравнявам с другите видеа, които съм правил, които са отново туториали, но те са по-така basic, така да се каже. Днес искам да ви покажа как може да работите с курсор AI и как за мега кратко време може да разработите някакъв готин проект. В случая днеска ще разработим нещо като чат система, така да го наречем, с React.js и Firebase, която ще е real-time, което означава, че няма да изпращаме съобщения, които при рефреш на пейджа ще се обновяват и ще ги виждаме, а те ще са си real-time, ще се показват абсолютно веднага. И това ще го направим с Firebase, но като цяло идеята на туториала не е чак толкова какво ще направим ние, а какво ще направи курсор за нас. Сега ще ви покажа аз как работя с курсор. По принцип не работя с React, но реших за туториала, понеже е доста популярен. То също е библиотека, ще да кажа фреймворк, понеже е доста популярна библиотека. Реших да се спра на React. В момента съм направил един нов проект, кръстил съм се го Chat App Tutorial и сега при мен е с Command и L отварям чата. За това нещо използвам курсор. Трябва да си изтеглите курсор, което е форкнат VS Code. В смисъл едно към едно VS Code няма никаква разлика. Освен, че се има вграден чат AI. Доколко знам, VS Code има такива екстеншъни, няма много разлика, но за мен лично това е доста по-удобно. Как бих започнал един проект от нулата? Първо ще започна да описвам какво искам да направя на курсор, какво искам той да направи и да му опиша стъпка по стъпка какъв текст стак да използва, какво то ще представлява проекта и така нататък. Или примерно мога да започна с Let's create a React.js web app which is only a chat application. Use the following technologies: React.js, Tailwind CSS for styling, Firebase for authentications and messaging. Какво още? Може да кажем да използва коментари където е нужно. И много важно, понеже аз вече съм създал този фолдър и не искам да ми създаде фолдър в фолдъра, ще му кажа просто да създаде проекта в тази папка. Така, цъкам Enter и сега той почва стъпка по стъпка да ми описва какво трябва да ръннем. Готиното тук е, че сега ако вместо да копипействам, както примерно да речем би било с ChatGPT или ако използвам Claude отделно, мога просто да кликна Run. И това сега ще трябва да отвори терминала. Да. Това сега ще отвори терминала и ще рънне командата. Само че трябва да изчиста папката. Окей. И сега ще започне да инсталира React.
След което инсталираме и Firebase. През това време отивам в Tailwind config файла и просто вкарвам това. След което в index.css. Добре. Махам тези дефолтните стилове. Предполагам не ми трябват. Сега трябва да се сетъпнем Firebase-а. Но също така трябва да създадем и един Firebase.js файл. Това съм много сигурен как стана. Окей. Така. Сега ще отворя Firebase и ще си сетъпнем заедно един нов ап. Firebase. Най-вероятно, да. Така, go to console и create project и сега трябва да си го кръстим по някакъв начин. Така, продължаваме нататък. Ставим си един нов Analytics. Оставяме го това на United States Pro за туториала. През това време може да отидем в app.js. Всъщност, да, точно така, app.js. Тук заменяме кода. Нека се върнем на Firebase да видим какво става там. Почти е готово. Окей. Така, сега трябва да си вземем креденшалите, които по принцип се намират тук. Окей. Може да сложим някакъв никнейм на апа. Chat app tutorial примерно. И това сега ще ни добавя едно STK. Така, на нас не трябва, само е това нещо. Понеже другото вече го имаме и ги заменяме тук. Окей. Другото нещо, което трябва сега да направим, понеже искаме да има Authentication, отиваме тук. Sign-in метода, предполагам, бих искал да го направя за момента само чрез Google. Не виждам смисъл да задълбочаваме. Така. Добре. И сега да ръннем и това и да видим какво ще се случи. Само че ми го отвори в другия браузър. Сега ще го отворим тук. Окей, има type message и send. Сега всъщност трябва да му кажем да добави аутентикацията. Don't allow unauthenticated users to use the chat, примерно. Окей, създаваме си един нов файл out.js. Добавяме това. После отиваме на... Между другото мисля, че ето като кликнем, да, и ти отваря файла, което също е доста удобно. Окей, това не е генерирано напълно. Ще го копирам наново. Така. Окей. И сега sign in with Google. И това трябва да ни отвори един поп-ъп и да ни позволи да се логнем с Google.
Окей. Сега ако рефрешна, би трябвало да ме държи логнат. Да, естествено това може да го оправим в началото, примерно да има някакъв фолдър. Не съм сигурен обаче, понеже малко е така набързо отгоре го направихме, меседжи дали изобщо конфигурирахме някъде, мисля, че не. Предполагам това нищо не прави. Да, трябва реално да създадем някакви колекции. Така, казвам му да добави меседж колекция и всеки един меседж да се атачва към юзера, който е аутентикиран. За да може, нали, по този начин после да разпределим меседжа към кой е. Така, отивам сега пак към App.js. Другото нещо, което може да направи тук е да кликнете Apply и би трябвало, в повечето случаи, само да намери къде е промяната и там да я вкара. Окей. После тук. Добре. Нека тестваме. Тест 1. Добре. Рефреш. Не виждам меседж. Тук дали нещо се запазва някъде. Всъщност, мисля, че никъде не добавихме да взимаме меседжите. И евентуално, всъщност, трябва да създадем база данни. Това също го забравихме. Окей. Пробваме сега. Тест 1. Добре, тук най-вероятно трябва да отидем на Rules и да променим нещо. Нека го дадем на курсор да видим какво ще каже. Firebase returned. Добре, Firebase, така да курсор ни дава това за Firebase. Да го заменим и да видим дали ще има някаква промяна. Не виждам разлика. Всъщност какво ни даде? To redirect messages or to redirect their own user document. Не съм много сигурен дали точно това ни трябва. Окей, сега стана. Да видим тук. Добре, имаме меседж. Я при рефреш. Добре, показва се. Какво трябва да тестваме сега? Ами да влезем с друг юзър. Всъщност, нека вляза от другия браузър. Тук ще се сайна с друг юзър. Който по принцип би трябвало да вижда и това съобщение. Тест 2. И то се показва и тук. Веднага. Без рефреш. Което е мега готино. И реално в момента цялата логика, която ни трябва, ще работи. Но можем да направим чата да е малко по-красив. Затова
Затова ще е хубаво сега да кажем на курсор да добави малко стайлинг. Okay, let's make the chat UI better. Also remove the UID and add the email of the user and the avatar. Also the date time of the message. Не съм много сигурен това дали е нужно. Да, може би от една страна би било добре това. Не, всъщност да. Може би не трябва, понеже по принцип можем просто по UID-то да вземем юзера и да му вземем тези данни. Но айде да не задълбаваме толкова и да сложим това, което ни дава. Тук ни добави някаква нова библиотека, която трябва да инсталираме. Добре, така изглежда малко по-добре. Но може би трябва ново съобщение, за да си видим аватара. Почти. Добре, тук го зарежда, но поради някаква причина... Добре, сега успя. Тук все още не може. А от тук ако напишем нещо? Too many requests. Интересно. Малко бавно зарежда, поради някаква причина. Възможно е на мен интернет в момента да ми е бавен, понеже и стримвам, но и в същото време съм си пуснал интернет през телефона. Така че може и това да е причината. Нека изтрием старите меседжи. И да започнем от нулата, защото имаме съобщения, които нямат аватар. Интересно защо не може да вземе аватар. Но за такъв кейс може да му кажем if the avatar can't be loaded, let's set a placeholder. Placeholder не виждам аз лично. Определено доста бавно зарежда. Okay. Don't use placeholder from API. Create one with tailwind CSS. Може би е по-добре да имаме някакъв div елемент, който ще наподобява някаква картинка, предполагам. По този начин няма да се налага да зареждаме допълнително от някакво друго API.
Тук проблема може би е друг. В такива случаи, например, е хубаво вече ние да си погледнем малко кода, защото понякога курсор може да почне да пише някакви глупости, да стане някаква каша и е хубаво, особено ако е някакъв голям проект, нали, да не се надяваме на 100% на него, да го използваме когато е нужно, но когато е някакъв по-така малък проект, например сега както е този, естествено можем поне до почти 100% да оставим на него да направи голяма част от нещата. Окей, така, какво добави той? Тук трябва да е меседж аватара, ако има такъв. В случая, мисля, че има, дори да не зарежда. Всъщност, окей. Би трябвало да добавя този div с някакъв въпросителен. Но аз такова нещо не виждам. Както и да е. Нека да направим малко по-хубав чата. Окей. Add a sidebar with current online users. Това не съм сигурен дали ще може да го направи, но мисля, че би било много готино да виждаме кой в момента се намира в чата. Да правим нов файл sidebar.js. После отиваме на app.js и добавяме новите промени. Окей. Мисля, че в момента показва само аутентикирания юзър, а не юзърите, които са онлайн. Окей, това предполагам трябва да свърши работа. Тук не добави код, което е окей, защото можем да направим следното нещо. Да копираме тази част, да му кажем in app.js online 27 to 30. Let's add the logic. Тук най-вероятно ще трябва пак да се дават permission. Добре, окей. Всъщност явно това се хендълва някъде. Тогава не виждам логика този else изобщо съществува тук. Окей. Да видим дали ще ни даде някакви нови rules.
Така, това не ми изглежда много правилно. Окей, добре. Нека видим колекцията. Може би се пълни с малко повече юзери, отколкото трябва. Да. И този път ще му върна и тази грешка. Може би така ще се ориентира по-добре. Добре, този път отиваме на сайдбар. Аз промени тук не виждам. Това placeholder.com, ако не се лъжа, наистина може да го използваме, просто не е правилен URL-а. Placeholder API. Може би това, всъщност нека да видим Avatar Placeholder API. Или Image Placeholder API. Мисля, че ето това нещо беше. Може да пробваме нещо е такова. Всъщност ето това. Другото не съм сигурен къде беше, май някъде в чат. Така де. То няма чат, по-скоро може би някъде тук. Аватар. Може би така. Което означава, че това тук не ни трябва. Всъщност тук може и само да ни подскаже сега какво ще се случи. Окей, е така. Да видим. Ами не точно. Окей, както и да е. Нека се върнем към този проблем тук в ляво първо и после ще погледнем и това с аватарите. Значи на sidebar.js видяхме, че няма никакви разлики. Ensure unique key here. Окей. Това е в app.js. Нека да добавим това само. Accept. Може би сега се получи. Добре. Това е окей. Тук как е? Тук е окей. Да видим какво ще стане, ако затворя таба. Като затворя таба, мисля, че не работи. Let's remove the user if it leaves the tab or closes the browser. Да се надяваме, че това ще сработи, защото ми се струва малко сложно за курсор, но понякога ме изненадва и наистина успява да свърши доста сложни неща. Да, надявам се този път да ме изненада отново. Така. Рефрешвам тук. Тук. И няма промяна. Окей. Nothing happens. Това не виждам никъде да се използва. Unsubscribe online users.
Всъщност мене ме съмнява, че ми връща абсолютно целият код и не трябва да го аплайвам, а по-скоро да го копи-пейсна, защото има и някакъв останал код преди. Не, всъщност няма остана. Той си го маха всъщност, да. Но не знам този защо никъде не се използва. Why this one is not used anywhere. Окей. Има някакви подобрения. Но въпросът е, че все още този юзър там стои логнат, което не трябва да е така. Can still see user. Всъщност, може би трябва да изтрия колекцията и да започнем това нещо от начало. Да видим дали така ще сработи. Така, в момента има един логнат юзър. Ако напиша нещо, дали ще ме логне? Сякаш не, може би само при рефреш. Добре. Ако изчезна и няма разлика. Окей. Okay. Still, when I close the website, one of my users are visible in the sidebar and appear online. Добре, да видим така сега. Затварям. Добре. Мисля, че сме в прав път. Спращам му тази грешка да видим какво ще каже. През това време нека проверим. Всъщност, да, има колекция. App.js. Поемаме новите промени. Да видим дали така ще сработи. Случи се нещо много странно. Това е интересно, но мисля, че окей, всеки път създава някаква нова колекция. Това е Last Active. Да, окей. Only with Last Active. Това всъщност Firebase води документ. Всъщност field in document. Затова нека изтрием това нещо.
видим сега дали ще добави всичките нужни филдове. Окей. Така е добре. Сега идваме тук. Даже не знам как, но този път дори ми зареди изображението. Имаме май стария проблем обаче. Окей, имаме едно и също изображение флипнато на различните имейли. Това е кофти, че така създава някакви ненужни колекции и хубаво това нещо да се оправи. Но преди това, нека му кажем, всъщност да, нека му кажем don't duplicate the same record with the same UID or email. Currently we have duplicated documents in your collection. Да, реално трябва да проверим съществува ли този юзър преди да го създадем отново в тази колекция. Понеже ако съществува, няма смисъл да го създаваме наново. Поне това е моята логика. Аз принципно не съм много свикнал да работя с такива колекции. Може би тук са малко по-различни правилата. Но аз съм се свикнал с MySQL и ми е малко странно, защото така ми ги дава тези промени курсор. Не знам дали това са си някакви такива best practices. Окей, сега изглежда добре. Мисля, че не се дублират и най-добре може да го тестваме, ако за 100-ти път затрием всичко. Добре. Знаем, че имаме един. Два. И тук отново създадохме някаква празна колекция. Така да не празна, но само с last active. Ако рефрешна тук, какво се случва? Добре, това е хубаво. Да видим тук дали нещо ще се апдейтне. Аха, то реално предполагам създаде това нещо. Само че взе само last active. Нали, това е предположение, не съм сигурен. Добре, това е много яко. Сега да видим, ако изчезна, какво ще се случи. Това би трябвало да спре да свети, да. А тук това, което може да направим според мен в момента е някаква проверка дали last active е било, да речем, преди 10 секунди е много малко време, но може да го направим така. И според това да показваме, че юзера е офлайн. Окей, add a ping status green and red if last active is 10 seconds late, set the status to inactive. Лека по лека се получава. Нали, това сега си е някакъв такъв общ чат, не е чат между двама човека. Реално сега, ако се джойна и с третия юзър, би трябвало и трите да са онлайн. Това ще го тестваме след малко. Окей, айде да видим с него какво ще стане. Идеята ми беше друга, но мисля, че и това ще ни свърши работа. Окей, това е готино. Така, сега да видим, като вляза с този юзър, дали ще се промени. Добре, доста бързо се промени. Ако изляза, нека почакаме малко.
Окей, добре, това е наистина много готино, че сработи. Как са меседжите? Те все още работят. New message. Трябва да го направим и с Enter. Може би трябва да ги сортнем новите да излизат отдолу. Change the sorting of the messages. New one should appear below. Тук предполагам можеше просто да се добави някакъв сортинг. Не знам защо добавят толкова много неща. Или по-скоро ми връща целият код. Принципно, доста често ми връща само частта, която е променена. Но това може би зависи и в момента кой AI използва. Тук долу може че използва Cursor Small, което си е, предполагам, техния AI. Може да си го променим на GPT или на Claude. Нали, имат си някакви опции тук. Окей, така е по-добре. Какво друго? Може да добавим един logout в сайдбара. И това, което наистина много ме кефи в курсор, което, нали, това го прави наистина толкова добре, че си запомня просто кое, къде се намира, как трябва да работи сайта, как трябва да изглежда, нали, евентуално вече като придобие някакъв собствен стил. Добре, логаута може да се каже, че работи, но отново имаме този проблем. Опа, грешното нещо включих. Така. И трябва да добавим, когато юзера се логаутне, че отива off. А то всъщност май работи. Не съм много сигурен. Добре. Интересно това защо излезе, когато се логаутнах. Всъщност сега ще пробвам да се логна с друг имейл. Да видим дали ще се покажа като нов юзър тук. Да, окей, много яко. Добре, логаут. Интересно е, че сега не ми излезе тази грешка, която преди малко излезе. Добре, показа се. Но защо? Не знам какво се опитва да вземе. Може би като се логаутне се опитва да пише вътре в тази колекция с онлайн юзерите. За там мисля, че нямаме права. If request out, no. Allow authenticated users to read write online users. Окей. Да. Понеже ми отне прекалено много време, айде не прекалено много, но около 20-30 минутки да оправя този проблем с логаута, изрязах видеото и направо отиваме към следващите неща, за да не губим толкова много време. За да обобщя, просто писах отново промптове към курсор, за да оправи проблема и накрая успя да го оправи. Та проблема беше такъв, че когато се логаутна, аз все още се опитвах да пиша в колекциите в Firebase, а в Rules сме добавили проверка дали сме аутентикейтнати и реално това връщаше тази грешка. Та грешката е оправена, затова продължавам видеото нататъка, за да не губим време върху едно и също нещо. Не знам защо не може да запомни, че съм променил тук стиловете и все се опитва да ми ги промени. То по-скоро да ги върне така, както ги беше дал първоначално.
Отиваме на Network таба. Виждаме, че се ги вика постоянно. Кликаме на Logout. И отново се ги вика. Или всъщност не. Може би е готово този път. Окей. Добре, най-после успя да го направи. Така. Sign in с този юзър. Айде да отворим още един браузър да го тестваме там. Localhost 3000. Тук се сайнинвам с друг юзър. Тук също не можем да... Да, това с UI не е много хубаво, но принципно може да се оправи лесно. Важно е в момента да си работи чата. Така. 1, 2, 3. Абе, нещо не работи много добре. Това тук трябваше да го замени. Поради някаква причина се стои долу. Да, може би сортинга го прави някакси по юзерите. Не, всъщност не. Да, много странен сортинг. Може да го оправим. Окей. По-скоро това трябва да го разменим. Така. Айде да тестваме пак. 3, 4. Тук трябва да е 5. Така. Нека питаме защо понякога изображенията не зареждат. Тук също сме дали някакво друго API за аватари. Да, определено да използваш Quality по-добре. Това, че има някакъв лимит и сега след известно време, като го използвам, ще ми го замени отново с курсор Small най-вероятно. Да, това е много по-готино, когато не ти зареждат, поне да слага някакви такива аватарчета. Доста по-добре. Може да оправим това с чата сега, като замисля, но нека да оставя само един браузър, че това малко ме дразни така. Добре, това е имейла, който излиза отвънка. Реално е това нещо тук. Мисля, че можехме да го трънкейтнем, но трябва да му сложим overflow hidden. Не е това нещо. Глупост. Това си е аватар, който сега сменихме. Трябва да намерим това нещо. Обаче трънкейта мисля, че трябва да е на parent елемента. Да. Не знам дали има смисъл да добавям overflow hidden, това май с трънкейта си добавяш всичко. Или по-скоро трънкейта трябва да е на имейла. Това нещо търсех. И тук ще е хубаво на тези да им сложим min width 3, min height 3, за да може винаги да си стоят така кръгли. Добре, това е друго нещо. Нещо се разместиха, трябва да са between.
Добре, само че не искаме имейла да е така. Не. Текст left. Добре, явно не е това. И имейла всъщност всъщност тук е имейла. Нещо тотално се сбърках. Така, имейл е тук. Текст left. Тези могат да са margin left auto, за да са винаги в края. Да, това е друго нещо. Logout всъщност трябва да е най-долу. И при нов меседж, да, по някаква причина отиде най-горе. Аз не ги ли размерих всъщност? Не знам, може би нещо съм върнал, но трябва да са ето така. Добре. Какво друго? When new message appears, scroll the chat to the bottom. Ние всъщност колко съобщения зареждаме, това не го погледнах. Може би няма да е много добра идея да зареждаме прекалено много съобщения. Така, всъщност, ако тук добавя ново съобщение, дали ще скролне там? Да. Не съм много сигурен дали това го искам, но за момента ще го оставя така. И последно, let's add the message when clicking on the enter button. Така, apply. Това, да, използва се някъде. Добре, става и така. Let's load the last 30 messages and add the button to load other messages. Хубаво да добавим някакъв pagination, защото не искам да зарежем прекалено много данни наведнъж. А все пак това е чат и доста бързо може да се напълни със съобщения. Сортинга да не забравим. Окей. Тук може би нещо пропуснахме. Добре, това нещо го изпращаме да видим дали ще може да го оправи.
По-скоро ако му подам ново app.js файла, мисля, че ще види промените, които и аз съм направил и няма да ги пипа тях, като например сортинга или за сайдбара стиловете, примерно. Но трябва да се пробва това. Малко наизуст говоря. Добре, зареди ги, обаче не трябва да ни скролва. Да, всъщност като има ново съобщение не би трябвало да ни скролва додолу сега, като се замисля, ако вече сме скролнали над определена височина. Защото това може да е доста досадно. Да, все още го прави това. Don't scroll the chat if it's already scrolled at certain height. То това всъщност би трябвало да фиксне двата проблема, когато някой добави ново съобщение или когато зареждаме стари съобщения. Добре, сега би трябвало да се работи. Да. Нещо, което искам да тествам всъщност е тук ако зареда... Добре, не се апендват. Това е важно да се провери. Ако тук напиша ново съобщение... Добре. Всъщност какво стана? Добавям ново. И старите се скриват. Окей, това по принцип може да се оправи, но не мисля, че за момента е толкова важно. Да, мисля, че сме готови с чата. Не виждам какво още трябва да добавям за туториала. Основното... направихме това, което е основното. Имаме си real-time chat, имаме си logout, login. Виждаме кой е онлайн, кой не е онлайн. Въпреки, че в момента май това пак не работи, защото всички ми изглеждат онлайн. Въпреки, че работеше допреди малко. I can still see users being online even when they are logged out or close the browser. А всъщност не, те реално тук не са активни. Само този е активен в момента. Тези промени се почват да ме притесняват, пък да не върнат друг стар проблем. Това пак направо ги за 3. Да, реално искаме същата логика, просто да се променя това статусче в ляво, в дясно, което има на юзера. Това е единственото нещо, което трябва да се промени. Добре, това е окей, нека го сменим само на 10 секунди за теста. Ще вляза отново с този юзер тук. Добре, logout.
Ами изчезнал там, което не трябва да става. Предполагам при рефреш ще го видим отново. Всъщност не. Добре, нека се логнем пак. Ще се появи. Ако затворя таба. Би трябвало след 10 на секунди статуса да се промени. Окей, променя се. Обаче това с логаута не е хубаво. Don't remove the user from this sidebar when logging out. Така, ами да тестваме пак. Така, вътре съм сега. Logout. Добре, махаме. Тук може би идеята е на курсор, като си логнат, да се показваш в страни, но ако не си в чата, да си офлайн. Не съм много сигурен точно как ме разбра. Оставям го така за момента. Това предполагаме някакъв easy fix, просто трябва да се влезе в кода и да се погледне. Като цяло това беше уж краткият туториал с курсор. Надявам се да ви е бил интересен. Ако имате някакви въпроси, може да пишете коментари, да дадете идея за някакво друго проектче, което може да направим. Това нещо, всъщност, ако искате, направо ще го каша в GitHub. Ако някой иска, може да си го дръпне от там. Само нека да добавим един env файл, в който да си добавим Firebase credentialите. Даже ще направя това нещо. Add credentials as env variables. Да видим дали така ще стане. Окей, стана. Добре, всъщност проблема явно е, защото трябва да се добави ето това нещо. Може да махнем npm, не знам, uninstall предполагам беше за премахване на пакет. Но също така тук трябва да ги преправим. Да, очевидно това беше проблема. Просто в React трябва да се добавят тези... трябва да се добави React App преди остатъка от името на променливата. Добре, след като това е добавено тук, вече мога и да го кача в GitHub и ще бъде в описанието на видеото. Благодаря ви, че гледахте видеото. Надявам се наистина да ви е било интересно. Обмислям да направя повече такива видеа с някакви готини такива проектчета. По принцип, това нещо съм го стримвал, в момента го стримвам. Ще го едитна, да бъде малко по-кратко. Нали, няма да показвам моменти, в които отделяхме прекалено много време за някакви грешки. Ще бъде малко по-збитичко, което би трябвало да бъде доста по-удобно и лесно за гледане. И така, отново благодаря, че го гледахте и до скоро!